100% тия деца гледат кухненски работи и са го видяли. Ма гледай какво е? Какво е това? Сигурно го наблюдавате и деца. Ма гледай как то може всяка светва. вечер да си. Почти ще да след това става пак. Обаче вижте, едно ще става. Да, да. Самолет, представя си? Не, това изобщо не ми мязва на самолет.